Слави, добре дошъл в нашото студио. Как ти кажа? Ще е едно някакво странно интервю, разговор, защото поне малко въпроси имаме едно и също мнение. Но при всички случаи събития, където и да се появиш, а ти не се появяваш по други телевизии, много рядко по други медии. Ще започна малко остро. Предполагам ти дава сметка, че се самоубиваш с начина си на работа. Няма ли добър вечер в твоето студио? Абе... Аз съм дошъл, седнал съм, познаваме се, в интересна телевизия сега работиш, ме приемам го като някакъв скок в някакво отношение. Няма ли добър вечер? Най-нормално е добър вечер. Другото е как си. Втори дубъл. Добре, как си? Ще извинявай. Да. Уважаеми зрители, втори дубъл. Да. Първо да кажа, тъй като нямаме никакви оговорки с него, само ме оплаши, че ще бъде много остър. Не е вярно това. Казах, че ще дам интервю, защото ти си единствения от всички журналисти, ако ще даже дали да използвам тази дума, по време на този референдум, който подписката по-точно този референдум, ти го отразяваше. Независимо, че си в медия, която е, да речем, нова и сега, не да речем нова, стартира сега, ти го отразяваше. И аз, въпреки че не давам, или по-точно много рядко давам интервюта, след като ме покани, се съгласих да дойда. Причината си ти. Но ти дори добър вечер не казваш, което е странно. Не си падна по подобен род глизоти. То не е глизоти, ами според мен е възпитание. Извинявай, значи, как си, Слави? Айде, за втори дубъл. Уважаеми зрители, втори дубъл. Радвам се, че въпреки всичко ти си на телевизионен екран. Ти заслужаваш да си на телевизионен екран, защото си различен, непримирим, да не ти правя оценки, но радвам се и за това се съгласих да дойда. Искам тук да твое присъствие, един наш общ познат, на него дължи това, че съм тук. Господин Павел Вълна, ти го добре познаваш. Да. Заедно с неговия брат, те са бизнесмени от Чикаго. Той ни подкрепи в нашото турне в Съединените американски щати. Когато бяхте? Да, когато бяхме там преди няколко години. И колкото и слагачки да звучи, иска да благодаря на господин Вълнев, защото когато прекратиха договора ми, свалиха предаването, така да го кажем, от Нова телевизия, той каза, че искам да работя за него, иска да направи свободна телевизия, със свободна журналистика. Добре. Ти любезен, аз любезен, давай сега сериозно. Защо се самоубивам? Да. С кое? С начина ти на работа, аз го допълних. Аз начина ми на работа? Това е личен въпрос. Сещам се за този филм, велик филм, изключителен филм Жега на Майкъл Ман, в който има уникална среща, чисто актьорски, между двамата най-велики актьори на нашето съвремие, за радост все още живи, Робърт Де Ниро и Ал Пачино. Ал Пачино играе полицай, Робърт Де Ниро играе престъпник. Тази велика среща, разговор между тях в самия филм е, единия казва на другия, Ал Пачино, който играе полицай добре, преследвам една група бандити, а другия, Робърт Де Ниро, който играе престъпник, казва, сигурно преследваш някакви аматьори. Ал Пачино казва, всякакви ги преследвам. И установяват в разговора, и зрители установяват, че между тях има симпатия. И Ал Пачино му казва, и все пак да знаеш, че ако аз те срещна и трябва да избирам между тебе и един пенсионер, който е в мола, аз ще застрелям тебе, да знаеш. И той казва, Робърт Де Ниро, медала има и друга страна. И Робърт Де Ниро казва, аз не мога да правя нищо друго. Полицая му казва, и аз не мога да правя нищо. Всъщност мога да правя само това, да преследвам такива като тебе. Върва към залеза на четвъртия си брак и така нататък. И двамата установиха, че всъщност не могат да правят нищо друго, а и не искат да правят нищо друго. Не знам дали отговорих ясно с някаква метафора една сцена от филм. Дори за елементарния ми мозък, мисля, че го схванах. Що трябва да е елементарният ти мозък? Защо говориш? Кажи ми другото, аз се питам сериозно. Защото всеки човек плаща, така както аз съм платил за начина си на самоубийствения си начин на работа, поканял си ме да се съжаляваме един друг. Не. Ти да кажеш горкия Слави, аз да кажа горкия Сашо. Обратното. Да. Обратното.
ако можеш някакси да обясниш на хората, вместо да си гледаш кефа и да си правиш пенизите твоите в шоуто, ти водиш войни, репчиш се на най-силните хора в държавата, пълниш Арена Армеец, не ти стига, правиш се и излизаш по-велик от Мадона, защото пък за по-бързо от нея разпродаваш билетите за стадиона. Що го правиш? Ето, това е какво те е ръчка отвътре да... Живеех в Драгалевци преди и се прибирам една бензиностанция на околовръстното, спирах непрекъснато си купувам някакви неща. И бях не знам, с някаква хубава кола. Да не казвам кола, да не правим реклама тук. И влизам, бях нещо много ядосан. И ставам да си купувам нещо, бензин пълно в колата и момичето, което продава на бензиностанцията, каза, какво става? И аз казвам, така ми е писнало. Ма много така цинично се изразих, че още ще взема да си бия към шига и да се разкарам. И тя направи кратка пауза. Момичето, което продаваше, и казва, а ние какво ще правим? И аз изведнъж се изненадах и казах, кои вие? И тя каза, аз и мъжа ми. И аз казах, че познаваме ли се? Тя каза, ние ви познаваме, но вие вероятно нас не. Викам, и тогава вие с мъжа ти ще правите там, каквото си искате. Вие с мъжа ти. Тя каза, не е така. И аз казах, защо? Ми казах, гледай сега, ти като излезеш и кажеш, примерно за някаква реклама, че нещо трябва да си купим, ние си го купуваме. Като кажеш, да речем, направиш албум песни, ние отиваме и си ги купуваме. Кажеш нещо по телевизията, че той е прав, он е крив и ние сме съгласни с теб. И сега ти тук идваш с скъпата си кола, зареждаш ти бензин, купуваш си някакви неща, се качиш обратно с скъпата си кола и ми казваш, че ти на теб ти е писал и ти не издържаш. Ние. И другата предлагача казва, и ние сме така. Казвам ти, това не е от куртуазия, не е от популизъм, не е от излишно, как да кажа, да сложа решенията си в ръцете на други хора или зависи. Бих могъл да ти кажа колко много си обичам екипа. Те са моето семейство. И огромната част от тях са заедно с мен и аз съм заедно с тях от много години. Бих казал колко безумно много обичам и живея с Куку Бенд и с тези музиканти, които са голяма част от смисъла на живота, който имам късмета да водя. Не мога заради тези хора. Аз няма да се чувствам добре и не знам, и 5 минути или 10 минути, ако по някакъв начин променя това. Имам предвид, променя го в рамките на това аз да почивам или да живея по друг начин. Просто не мога. Това даже не е избор, който правя. Аз не си избирам да бъда различен или да живея по-добре. Просто така живея, защото това е единственото, което мога и искам. Добре ли ти отговорих? Аз имам ли право на въпроси? Имаш, разбира се. Тук е, както виждаш... Да задавам ли? Естествено. Виж сега. Едно нещо ме тормози, свързано с тебе, от доста време. Конкретно с тебе. И имам въпрос, понеже за теб не ти пука. И ти си, как да кажа, така, не агресивен, нямаш спирачка, ако трябва да откриеш. Класика, Кивор го е казал най-добре, гламав. Не си гламав, бе, човек. Аз те харесвам как действаш. Но първото интервю, което даде Бойко Борисов при тебе, той го даде, ти беше в канал 3, мисля, че. Така. И Бойко Борисов, за първия му мандат, като стана министър-председател, дойде на интервю при тебе. И тогава стана популярна тая градинка. Той при тебе каза, че аз съм бил някаква градинка. Чакай малко, аз задавам въпрос. Че аз съм искал да строя някаква сграда, някаква градинка до японския. Твой приятел. Няма значи мой приятел. Твой приятел. Ма сега, нали го видя в Лондон пак беше с тая градинка така. И аз не каза негов приятел. Така. Значи мой приятел. Значи мой приятел искал нещо да строи. Той мой приятел може да иска всякакви неща. Но той непрекъснато излиза, че това е... Защо не проучи да видиш, аджаба, на кого е тая шибана градинка? На кого е тая градинка? Има ли някаква, каквато и да било връзка с мен?
Ма каквато и да е. Да речем задочна наистина собственика на тая градинка. Аз да съм някакъв, който дали въобще съм го виждал този човек. По същия начин аз мога да излеза и да кажа, понеже е заложено моето име срещу твоето име, че ти си собственик на НДК. Не, ти си собственик на тая телевизия. Ти си скрития собственик. Аз усещам как върват нещата. Вълневи са едни поставени лица. Жълтото наистина е навсякъде. Сигурно, само защото го е казал министър-председател, за това ли? То не, всеки лъже. Всеки, т.е. може да лъже, не всеки лъже. Що не провери да видиш на кой е тази градинка? Дето той продължава да я развява като лайнян вестник из драки, този Бойко Борисов, тази градинка, включително сега на някое интервю среща с хора в Лондон. Като някакво да каже, съобщава за някаква градинка. Нямам нищо общо с тази градинка. А защо не провериш да видиш? Аз съм те питал отдавна, още когато бях да те няма значение, той си има документи. Всичко е ясно, има си правила в тази държава. Само че той там каза нещо според мен, още по-важно, като си му поискал 50% от ГЕРБ. Това беше също, той може да каже, че съм поискал 60% от НДК, че продължавам да говоря за Националния дворец на култура. Той може да каже всичко. Тук аз какво да излезна и да кажа? Да излезна да оборвам. Аз мога да кажа всякакви неща. Но това са жълтите сайтове, жълтите вестници. Те така говорят. Аз един път съм ги осъдил, сега имам друга кампания, свързана с тях, но така или иначе човек лъже и когато лъже трябва да има възмездие или когато има журналист да има проверка. Има проверка. Искали са му 50% от ГЕРБ. Как може да стане ясно? В разговор между мен и него аз съм му казал да им 50% от ГЕРБ. Това да не е торта. В смисъл, той да определя 50% от министрите и ти 50% от министрите. Цитирам ти го. Това са глупости, знам, спомням си. Просто исках да знаеш, че когато за това няма доказателство, освен ако няма запис, като при каките, свраките и така, но такъв запис няма, за да е ясно, че аз не съм искал такива неща. А иначе по отношение на градинката има документи. И тия документи могат да бъдат проверени. Кой е собственик на тая градинка? И да се направи връзка и един журналист да си каже, има ли това нещо общо с Слави Трифонов? Както не съм дошъл да говоря за това, просто исках да те попитам. Дошъл съм да ти да ме питаш. Питам те тогава. За какво се скарахте? С кого? С твой добър приятел Бойко Борисов, на когото, както каза Вежди Рашидов, сте люпили семки в кметството и си му носил шлифера. На кого? На Бойко Борисов. Кой му е носил шлифера? Вежди Рашидов каза. Той му е носил шлифера? Не, ти си му носил шлифера. На кого, бе? На Бойко Борисов. Каза Вежди Рашидов. Всеки може да каже всичко. Няма такива неща. Естественото поведение на едно телевизионно предаване, според мен и журналистическо, и в случая моето изпълнява различни функции, и журналистически, и е шоу, и е такива неща. Когато има някой на власт, който е той, да има срещу него ирония и сарказъм. И критика. Това е нормалното поведение на всички журналисти. Независимо дали са по сайтове, телевизии, вестници. В България не е така. Министър-председателя има лошото, сегашният министър-председател, има лошия навик всички да го харесват. Има такива, които не го харесват, особено когато е функцията на министър-председател. Това отговаря на това въпрос. Аз не мога да правя не знам, като всички останали. Не, че искам да се разграничавам, но наистина дали е било в Куко, когато съм стартирал, дали после Каналето. Ние винаги сме били иронични и винаги сме били критични към управляващите. Били сте приятели, близки сте били и ти си го признал. Когато той беше главен секретар на МВР. Той преди това беше шеф на охранителна фирма, след това беше главен секретар и гостува при мен в моето шоу. Беше по кимоно. Цепи едни дъски. Говорихме си за български овчарски кучета. Ми стана симпатичен, защото нямаше нищо общо с българската политическа класа. Просто беше някакъв различен. Беше като брадавица върху женски задник. Нищо общо нямаше. И как се превърна в отровата, както ти се изразяваш през годините? В момента, в който има власт. Най-вероятно властта и славата и парите са трите. От опит го казвам това нещо. Им предвид, наблюдавайки хората и себе си.
че това са трите дявола, които човек или е имунизиран срещу тях и има възможността да ги надмогва, да ги преодолява или не. Огромна част от хората не са. Те си мислят, че ако спечелят пари, това ще е щастие за тях. Но когато ги спечелят, установяват, че това е техния ад. И затова огромна част от хората губят парите, които печелят от тото, да речем. Защото не знаят как да се справят с това. Властта е, може би, най-големият дявол от всичките, защото тя носи със себе си и слава и пари заедно, особено в държава като България. Хората се променят, за съжаление. Между вас стана нещо конкретно като начало на разрива или в течение на времето се събираше просто? Лично е, защото трябва да говоря за лични неща. Имало е лични неща и имало и за някой бих могъл да говоря, ето да речем, когато става дума за някакви градинки или нещо подобно, аз го казвам съвсем откровено. Пък иначе сега други неща са си били лични. Ние сме излизали много, вечеряли сме, ходили сме на кино, такива нормални неща. После са станали невъзможно. Чудя се как властта променя хората. Що не могат да издържат? Не знам, нали виждаш? Нямам представи сега да седнем тук да баем. Явно и един приятел, той казва, че хората не се променят, а е структура на личността. Създават се като деца. Още не ми е Фройд приятел, просто, нали, че не, това е неговата теза. Просто... Теб славата и парите как те промениха? Това е някакъв много... Наистина не съм ми задавали никога този въпрос. Ти си първият човек, който ме пита и... Както да ме базикаш, че променят, че сте променили, няма човек, който да остане без... Но трябва да говоря за себе си все едно, откъде нам, отстрани хора трябва да кажат. А иначе конкретно аз съм се пазил и продължавам да се пазя зверски, да се контролирам и да се опитвам всячески това да не се отразява на поведението ми, така да се изразя. Славата, ще ти кажа, за пръв път, като дадох автограф, беше много отдавна, в Плевен. Бях си да видя майка ми и баща ми са живи и здрави и беше много странно чувство, дадох автограф. И си казах, сигурно съм много специален. Ще беше много странно. След това, известно време, пак бях в Плевен, имаше едно кафене на улицата и аз бях седнал с някакви приятели. И един каза, Слави, те черпа една бира. И аз казвам, познаваме ли се? Той казва, не се познаваме, ти не си много известен, ще черпа една бира. Викам, не искам да ми черпиш бира, колкото съм много известен. И въобще не смятам, че съм много известен. Въобще, какво да го коментирам? Ти много постана, това, значи човек да не стане известен. И си казаха, това явно скъсяването на дистанцията е нещо обичайно за голяма част от хората, след като си популярен. И си казах, че това хич не е приятно, не ти дава възможност да имаш лични преживявания. И затова започнах да изглеждам доста дистанциран. От това, разбира се, съм чувал много пъти през годините, че съм надменен, че съм, всякакви неща, че съм властен, арогантен, агресивен. Какъв ли не, но това е просто едно поведение, което някак си ми осигурява дистанция. Никога към деца не съм бил такъв, никога. Винаги съм се стремял да направя всичко възможно. А и обратното, когато човек е постъпвал или е реагирал към мене възпитано, и аз съм бил възпитан. То като мутра се движи с бодигардове? Аз нямам такова усещане. Това са мои сътрудници, които работят при мен от много време. Ние имаме потребности такива, да речем, вечер самото шоу. Много е лесно да влезеш в шоуто, купуваш си билет. Имал съм най-различни емоционални, различни смешни преживявания, но наистина трябва да се осигурява в известен смисъл сигурност на зрителите и на телевизионното шоу. Същото е по време на концерти. Така че това са мои сътрудници, да ги нарича. Аз ги наричам така, те са част. Кое не ти се вярва? Уволниха ги от МВР и аз ги взех на работа. Тук вече по-сериозно става. Да, и защо трябва да не мога да ги оставя така. Те са били при мен на някакъв концерт, след това са ги уволнили заради мен. И аз, какво да кажа? Ще им кажа, хубаво, бяхте на голямо, оправите се. Не съм такъв човек, взе ги на работа. Очаквах и очаквам да кажеш, нищо в тая идиотска държава, нищо по-нормално няма като човек на някакво положение да съм си осигурил спокойствие и охраната. Мога да си кажа, дали съм получавал заплахи? Много. Особено в тази ситуация с този
Референдум много, най-различни от различно естество. Някои от тях биха могли да бъдат обективни, но не това е причината. Пак ти казвам, причината е, че моето разбиране за правене на екип не е както е в една развита, да го наречем, западна държава. Търси си човек за мястото, явява се на конкурс, и той е добър служител, коректен, лоялен и в един момент той намира по-добра работа и ти казва довиждане или с Богом. Тук с намирането на хора е много сложно и моето разбиране за взаимоотношения вътре в екипа са по-скоро семейни. Дай да говорим за заплахите. Стане мафиотско, малко изглежда, но е така. При мен, имам предвид не мафиотско, семейни взаимоотношенията са много лични и те са взаимни. Както започна в началото разговора, аз не мога да си тръгна и да кажа на хора, които разчитат на мен. Ако разчитат на мен, аз знам, че има хора, които разчитат на мен от мой екип, не мога да им кажа, аз се оправям, вие се оправите. Така и обратното е валидно. Аз разчитам на тях. И те не могат да ми кажат, когато ние разчитаме на тебе, ти давай, пък ти като трябва да разчиташ на нас, ние пък ще си спим. При мен е така. И той има различни хора. И хора, които са свързани с някакви друга работа при това, и хора, които са конкретно в шоу-бизнеса, и сценаристи, които са ми като... Ние сме наистина едно цяло. Това е истина. Ти добре си дала сметка, че като тръгваш да правиш този референдум, ти посягаш на най-ценното на тая каста, нашата политическата. Така е. И си знаел, оставям, най-малкото е лайната, които ще се излеят върху теб от съответните Те се изливат вече много години, но сега конкретно, откакто стартирахме референдума, съм много така с добра консистенция лайна. Но има и други, тук за разлика от сега... Тези просто говорят. Сега има и други, разбира се. По отношение на политическата класа, то е логично. Само виж как изглежда в медийно отношение. Това е най-тъжното, между другото. Аз и затова, когато внесохме подписите, първо това са наистина огромна бройка подписи. Има и предвид, че те не са 700 хиляди. Те са повече. Аз не ги имам, защото хората реагират в последния момент. Това са 700 хиляди, които по закон аз ги вкарах и можахме да обработим с моя екип до деня, в който ги имах, както е по закон, 3 месеца точно. Иначе подписите са повече и то много повече. Но аз трябваше да избера дали да кажа това са подписите, които са пък другите едичи колко, което пак е в стила на всички, който говори, нали, кой каквото иска, и хората, които са си изпратили подписа, аз искам да знаят, че аз съм направил всичко възможно, всеки един човек, защото това не са подписи, а са хора, и аз го казах няколко пъти, всъщност е успял да участва в това, което е искал, защото това е някакъв вик за промяна, колкото и клиширано да звучи, а не просто някакъв подпис. Аз съм се подписал... Знам, аз те имам сниман. Защо? Защото всяка власт, особено тая власт, разбира само от сила и от сила подход. Полицаите им го показаха на нашия общност. По най-категоричен начин го направиха за смех. Силово, чрез закона, е според мен да ги принудиш да променят неща, които те никога няма да променят, защото такава е там групичката в Народното събрание, че никога така няма сериозни промени да направят. Съгласен съм. Но ти си даваш сметка, че толкова е дълга процедурата от тук до като... Ти откъде знаеш? Проверил ли си? Аз мога да ти кажа, ако ме питаш каква е процедурата. Тев съм те слушал и ще те прекарат, и според мен ще направят всичко нужда максимално да те прекарат, да удължат, да забавят и така. Кажи ми честно, наистина. Приличам ли ти на човек, който знае, че го прекарат, ще се остави да го прекарат, а даже може и да му е кеф да го прекарат? Или ще е достатъчно глупав, за да го прекарат? Въпросът ми е всъщност. Какво ще направиш, за да... Как да го кажа? За да не те прекарат, айде. Всичко по закон. И това отговорих и на... Тя е голям сладур, тази Цънцарова, която ме интервюира. Аз за пръв път дадох интервю по забити сутрешния блок, защото сме колеги и аз не можах да... И трябваше да ги кажа тия неща. И тя ме попита с фалшивите подписи или с
че ще има много фалшиви подписи, че те могат да направят. И тя логично разсъждава, като всеки нормален човек, защото има много врътки, които те могат да направят. В 2 фази няма определен срок, могат да се добавят. Да ти кажа, няма определен срок само за комисиите, когато първо сега трябва да бъдат за пръв път се прави референдум, който е и на електронен носител са подписите, и на хартиен носител самите подписи. Сега в момента мой екип в комбинация с администрацията на парламента проверяват дали електронният носител отговаря на подписите, които са подписани. Затова няма срок. Но те работят в много, как да кажа, в много добро сътрудничество, бързо темпо, казвам го топи, защото всеки ден съм информиран за това. След това, когато отидат в ГРАО, където трябва да проверят подписи, там има срок. Той е 45 дни. Трябва да проверят дали тия подписи съответстват на определените хора. Когато проверят това нещо, и това е електронен носител, защото по него лесно се провери по егенетата, когато го проверят и установят, че подписите са над 400 хиляди, а те са много над 400 хиляди, тогава влиза в комисия в парламента, тогава няма срок. Обаче закона, виж колко казва интересно, че парламента трябва да бъде, референдумът трябва да бъде насрочен в рамките на следващи избори, които има близки с изключение на местни избори, за да не се харчат народни пари. А следващите избори, които идват, са президентските. Значи те имат възможността до президентските избори да бавят. А ако продължат да бавят, тогава ще е ясно. Обаче, това, което казах и на Цънцарова. Извиняй, че просто ми симпатично момичето. Казвам ти го да знаеш директно. Това са реални хора. Ти, чакай малко, много е важно. Ти си реален човек, независимо, че ти си журналист, аз съм журналист, които се подписали са нормални хора, като тебе и като... ние не сме много нормални граждани на тази държава. Те не са фалшиви. Те не съществуват. Тоест, ти искаш да ми кажеш, че аз говориш на второ лице единствено число към мен, а всъщност трябва да кажеш ние. Точно така. Защото ние сме 700 хиляди души. И когато излезнат тези парламентарни търбуси, така се израза, и кажат, ние искаме да ви прецакаме с ефтини номерца, ще го кажат не на мен и не на теб, а ще го кажат на 700 хиляди души, въпреки че кажат, че те са много повече. Секунда само спри за момент, защото, както добре знаеш, трябва и ние тук да пуснем и на рекламки. Реклами? Да. Дайте стисна реклами. Реклами.